Един от 12-те велики празници, Успение на Пресвета Богородица, православния свят чества на 15 август. Народът ни нарича празника Голяма Богородица. Веднъж, когато Пресвета Богородица се молела на Елеонската планина, тя видяла пред себе си архангел Гавриил. Той й възвестил, че след 3 дни тя ще се представи отвъд. Твоят син и Бог наш ще те вземе в своето горно царство, за да живееш и царуваш с него вечно. С най-жива радост Света Богородица приела веста за своята близка смърт, понеже отдавна желаяла да остави долния свят и да се пресели във вечните обители. Последното й желание било да види светите апостоли заедно. По чуден начин, върху облаци, те се пренесли пред вратите на дома и в Ерусалим. 3 дни след това, сам Исус Христос в небесна слава, обкръжен от ангелски ликове и светци, слязал от небесата за душата на Света Богородица. Погребали я в една пещера край Гецимания и затворили входа с камък. Когато няколко дни по-късно го отворили, за да се поклони пред светицата за закъснелият апостол Тома, намерили само плащеницата й. Апостолите в недоумение молили Бога да им открие тайната на това чудно събитие и в същия ден тя им била разкрита. Като се събрали на обща трапеза, те беседвали за успението на Света Богородица. На своята трапеза те имали обичай да оставят едно празно място и да слагат на него хляб за възкръснелия Господ Исус Христос. След ядене те вдигали тоя хляб, наричан Част Христова, и като славели Пресвета Троица казвали: Господи Исусе Христе, помагай ни! След това разделяли тоя хляб помежду си и го изяждали като благословение от Исуса Христа. Тоя път, в същото време, когато станали от трапезата, за да въздигнат Христовата част, изведнъж чули ангелско пение и като отправили очи към небето, видели на облаците пречистата Божия майка, сияеща от слава и обкръжена от ликове ангели. Радвайте се, казала им тя, защото с вас съм през всички дни. Изпълнени от неизказана радост, те вместо обикновената си молитва извикали: Пресвета Богородице, помагай ни! В рождеството си съхранила девството и в успението не си оставила Света Богородице. Представила се се пред живота, майка станала на живота и с твоите молитви избавяш от смърт нашите души. Светата църква нарича кончината на Божията майка успение за спиване, а не смърт, защото смъртта не е докоснала благодатната. В
памет на явяването на Света Богородица пред апостолите, църквата определя в този ден да се отслужва тържествена литургия и да се прави въздигане на хляба. Здравейте, уважаеми зрители! Празникът Успение Богородично нашият народ нарича почетно Голяма Богородица. Какво място заема 15 август в празничния календар на българите? Предстои да научим във втората част на днешното предаване. Останете с Да сме живи, да сме здрави! Първото, на което бих искала да акцентираме днес на празника Голяма Богородица, е, че той се отбелязва в края на Успенския пост. Малко предистория на поста от далечни времена. Празника се предшества от пост, който обединява в себе си два поста. Някога едни християни са постили преди празника Преображение Господне, а други преди Успение на Пресветата Богородица. Константинополският събор, свикан през 12 век по времето на патриарх Лука, определя всички християни да спазват Успенски пост от 1 до 15 август. Голяма Богородица отбелязва края на Успенския пост и е ден за почивка. А щом е ден за почивка, то е ясно, значи е ден и за веселие. На 15 август никой нищо не работи, защото усилията са насочени към провеждането на родови срещи и народни тържества. На празникът се правят и курбани за живот, за здраве, за плодородна година, против премеждия и болести. Сега! Внимание, защото е време да изброя традиционните ястия на трапезата. Това са прясна питка, приготвена от новото брашно и украсена с орнаменти, пилешка каша, варено жито, царевица и тиква. Поднасят се и диня и грозде. След всичко, което казах, ще добавя само да ви е сладко. Отгоре, отгоре.
Голяма Богородица, всеки уважаващ себе си земеделец, трябва да приключи с вършитбата. Животновъдите, които гледат волове, също имат задължение към празничната опредност. На 15 август воловете се захранват с така нареченото спорниче. Полската билка се дава на животните за спорна работа и барекет. Народът ни вярва още, че ако на Голяма Богородица вали дъжд, ще има голямо плодородие. С нощи стоя сърди, дойде от овците, от козите, тату нема, то не води коня на и вода на студени кладенец. Върли гега под одрове, па се качи на одрове, тату нема, то не води коня на и вода на студени кладенец. Попита го стара майка, що си сине ти уилен, тату нема, ту не води коня на и вода на студени кладенец. Дали ти е стадо болно, ели сак изли дружина, тату нема, ту не води коня на и вода на студени кладенец. Нито ми е стадо болно, нито съм изли дружина, тату нема, ту не води коня на и вода на студени кладенец. Либе ми е оженило, надалече забегнало, тату нема, ту не води коня на и вода на студени кладенец. В деня на Голяма Богородица жените изпълняват специален цикъл от обредни действия, защото те смятат светицата за тяхна покровителка и за крилница на семейството. Вярват, че тя пази тях самите и децата им от болести и зли сили. Затова посещават храмовете, носещи името на Божията майка. Прекланят се, молят се пред нейната икона и правят дарове. Освен от майките, Голяма Богородица се чества и от бездетните жени. Вечерта срещу празника те трябва да нощуват в близост до църкви, именувани на Пречистата. Заспала беше Марика на горе на стар пътека. Да са Марика събуди, до нея седя два мина, два мина. Два мина вахли,
Време е за нашата загадка за 8-я месец на годината. Ето какво ви питаме през август. Сперо пише, поп не е. Рога има, вол не е. Самар носи, кон не е. Що е то? Отговорите ви очаквам на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27, за да сме живи, да сме здрави, както и на телефон 062 62 34 64 или на имейла на предаването djdzmaimunka@abv.bg. Срок за отговор имате до края на юни. Слизаю на котро,
идентичност, многообразие, толерантност. По това мото предстои да се проведе деветото издание на световния шампионат по фолклор World Folk. И тази година концертните изяви на участниците ще се превърнат в неоценим извор на познание за световното фолклорно наследство. Деветият световен шампионат по фолклор ще се проведе от 21 август до 1 септември 2019 година в едни от най-живописните български черноморски селища – Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Поморие и Свети Влас. Заповядайте и нека бъдем горди с идентичността си и толерантни многообразието. Шестнайсти Черноморски събор Еврофолк, 4-9 септември 2019 година, Царево, Китен, България. Участници – хиляди певци, танцори и музиканти от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи. Черноморски събор Еврофолк е със състезателен характер, част от музикални празници Еврофолк и се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО. Заповядайте и дайте своя принос за запазването и разпространяването на фолклорното наследство. Нека заедно да запазим жива родовата памет и осъществим на дело приемствеността между поколенията. В края на днешната ни среща ще почетем жените с имената Мария, Марийка, Марияна. Честит празник на всички празнуващи на 15 август, които никак не са малко, защото Мария е сред най-разпространените женски имена в България. Преди музикалния ни поздрав към тях, държа да ви кажа, приятели, че да сме живи, да сме здрави, може да гледате и на 29 август, когато ще говорим за празника Съкновение. До среща тогава! Thank you.